Оказва се, че да правиш видеа за YouTube изобщо не е лесна работа. Отнема адски много време. Даже бих казал, че едно видео, за да се заснеме, обработи и аплодне в YouTube, всъщност отнема време горе-долу колкото за обработката на снимките от половин сватба. Което искам да ви кажа, че в такъв активен сватбен сезон, в който е в момента, ми е малко трудно да отделям толкова много време, но надявам се видеята са полезни, интересни и ако имате идеи, въпроси или въобще желание да видите други видеа, моля, ползвайте коментарите под това видео. Привет, аз съм Жоро. Може би един от най-често задаваните ми въпроси е какъв фотоапарат да си купя. И съвсем нормално, на пазара има толкова много избор, има адски много марки, те всички имат по изключително много модели и е много лесно човек да се обърка. В това видео ще ви дам идеи за няколко конкретни модела и под няколко им предвид доста, но по-скоро желанието ми е да ви насоча към това какво може да очаквате от различните класове фотоапарати, какви са техните плюсове, минуси, за да може да вземете информирано решение за следващата си камера. Първото нещо, с което може да снимате, е вашия телефон. Аз ще поглеждам моя за всички записки, които съм си направил за това видео. Предполагам, че и в момента вие гледате това видео на телефоните си, което е съвсем нормално. Те са наши спътници навсякъде, където ходим. И най-простия и най-лесният начин всъщност е да снимаме с тях. Камерите на модерните телефони, визирам iPhone 6, 6s, 7, SE, Samsung Galaxy S7, S8, версиите, които са плюс, ако не се лъжа, Huawei P10, да, точно така. Както и много други телефони, имат достатъчно добри камери, които правят достатъчно добри снимки при достатъчно добра светлина. Колко точно е достатъчно, това зависи от вас. За много хора това достатъчно всъщност е достатъчно и не изпитват желанието за никакъв друг инструмент, с който да правят снимки, което е съвсем нормално. Големите плюсове на телефоните са, че винаги са с вас. Не трябва да купувате отделно мемори карти, батерии или каквото и да е, включително и чанта, в която да носите фотоапарата си. Той е винаги с вас и винаги може да снимате и видео, и снимки. В повечето случаи апликейшените, т.е. програмите, с които снимаме, са достатъчно лесни за ползване и буквално от нас се иска само да видим какво искаме да снимаме и да натиснем един бутон. След това много бързо и лесно може да споделим снимката във Facebook, в Instagram, да изпратим на приятели, да се похвалим и така нататък. Лошото на телефоните е, че липсват ръчни настройки. Липсват, в повечето случаи, казвам, липсват отделни настройки, отделни варианти, по които да промените това как фотоапарата, т.е. телефона, е решил да направи кадъра. Дали да е по-тъмен, по-светъл, на каква бленда, на каква скорост, на какво ISO, какъв баланс на бялото и така нататък. Всичко това или липсва, или изисква допълнителна намеса като инсталиране на допълнителни програми и така нататък, което усложнява нещата и практиката показва, че най-често се ползва на автоматични настройки. Следващият вариант за покупка на фотоапарат са така наречените сапонерки. Сега ще изброя няколко модела от тях, например Nikon Coolpix A10, A100, Sony W800, W830, Panasonic SZ10, Canon XU190 и така нататък и така нататък. В повечето случаи цените им варират между 200 и 400 лева. Малки са, компактни са, могат спокойно да влязат в джоба на якето ви, сакото ви, дори в джоба на дънките, т.е. да са винаги с вас, редно до телефона, за който говорихме по-рано. Но лошите неща са, че отново нямат много настройки. Първото нещо, т.е. в повечето случаи вие ще снимате по същия начин, както с телефона. Също така се намесва и самия сензор и оптиката, която имат.
за такава цена няма как да очакваме чудеса. И в повечето случаи се оказва, че нашите телефони правят почти същите или на моменти дори по-добри снимки, отколкото въпросните малки сапонерки. За мен лично тяхното закупуване не е оправдано. По-добре снимайте с телефоните си, много по-лесно ще ви е и като крайен резултат снимките има голям шанс телефоните да са по-добри. След сапонерките идва ред и на турбосапонерките. Поне аз така ги наричам. Това са онези малко по-големи фотоапарати, които отново са с несменяема оптика, т.е. не можете да смените обектива, който е отпред. Имат зум, в повече случаи доста голям, 20-кратен, 30-кратен, 40-50, даже 62-кратен зум, който ви позволява да приближите обекта, който снимате много. Например, ако снимате нещо на съседния хълм, ако сте на разходка в планината или дори луната, ако искате да снимате, биха ви помогнали доста. Някои такива модели, например, са Canon SX70HS, Panasonic FZ200, FZ82, Nikon A900, B700, Sony HX90V и други. Всички те предлагат много повече ръчни настройки. Можете вие да контролирате как ще се заснеме всяка снимка. В повече случаи предлагат достатъчно добър автофокус. Може да пробвате дори да снимате и спортни събития с тях, стига да не натискате твърде много ограниченията на фотоапарата, но започва да стават обемисти, което изисква да купите отделна чантичка, да купите мемори карта и така нататък. Това са неща, аксесуарите са неща, които ще говорим за тях малко по-късно в това видео. Но имайте предвид, че нещата започват да стават малко по-големи. Нещо, което забравих да кажа е какъв ценови диапазон може да очаквате да намерите такива турбосапонерки, такъв тип фотоапарати, така да го кажа. Най-често те са между 500 и 800 лева. Продължаваме нататък с моите любимци, а именно безогледалните фотоапарати с сменяема оптика. Те идват във всякакви размери и всякакво тегло и на много различни цени. И по това имам предвид, че може да намерите безогледален фотоапарат с сменяема оптика, т.е. с сменяем обектив, от 600 лева до 6000 лева. Това е само, в повечето случаи е само фотоапарата, обектива е отделно, като цените при тях са горе-долу в същия диапазон. Ще изброя няколко модела. Това са Canon M10, M3, M5, M6, Sony Alpha 6300, 6500, цялото поколение на Sony Alpha 7, RS, вторите им версии, всичко това. Също така Panasonic GF7, EPL8, GH4, GH5, Olympus MD и M10 Mark II, Olympus M5 Mark II, Fujifilm X-T10, X-T20, X-T2, X-Pro 2 и така нататък. В зависимост от това каква безогледалка ще си харесате, могат да са както много компактни и леки, така и малко по-обемисти, като примерно X-T2, което е тук, но все пак по-малки от DSLR-ите. Повечето са много лесни за ползване, имат всички контроли изнесени, като бленда, ISO, скорост, компенсация. Повечето са с достатъчно бърз фокус, леки и компактни. Лошото на някои от тях е, че батериите им са малко по-слаби заради самата компактност. Имат малки батерии и може да се наложи да купите една-две допълнителни батерии. В зависимост от това какъв безогледален фотоапарат изберете, може да се окаже, че качеството на снимките е толкова добро или дори по-добро от директните им конкуренти DSLR-ите, за които ще говорим след малко. И това е съвсем нормално, технологията напредва изключително бързо
и без значение дали ще изберете кропки, както са фуджитата, или примерно full frame безогледален фотоапарат, както са предложенията на Sony, качеството на снимките, които ще получите, е повече от страхотно. И последната категория са DSLR-ите. Ако не знаете какво означава DSLR, ето тук е написано съкръщението. Това са огледално-рефлексните фотоапарати с сменяема оптика, както са почти всички големи фотоапарати на Canon и Nikon, които сте виждали по спортни състезания и така нататък. Тук има толкова много предложения за абсолютно всякакъв бюджет. Цените започват от около 700 лева и спокойно могат да надминат и 13 000 дори. Това само за тялото, въпреки че има предложение на около 8-900 лева, които върват и с китов обектив, който в повечето случаи е 18-55 мм или около 3 пъти зум, така да ви го кажа, за да може да си го представите. Както казах, има всякакви видове от начален клас, които са примерно Canon 1300D или Nikon D3300, както и много висок клас професионални. Техните цени обаче вече твърде много набъбват като цифра и се заслужава да се обърнете към тях, когато вече знаете какво точно изисквате от фотоапарата и за какво ще го ползвате. За да спомена няколко модела: Canon 1300D, 700D, 750D, 800D, също така 77D, Nikon D3300, 3400, D3500, D503 и 5300, D5600, D7100, Sony Alpha 68, Alpha 77 Mark II, Pentax K50, KS1, K70, K3 Mark II и така нататък и така нататък. Имайте предвид, че качеството на снимките им е повече от страхотно. Имайте предвид, че и избора на обективи за тях е изключително голям. Все пак това е традиционният избор на повечето любители фотографии, DSLR-а. Също така батериите им държат адски много, спокойно може да изкарате с една батерия примерно цял ден снимане и тя да не се изтощи. Също така автофокус е достатъчно бърз, повечето от тях имат прекрасно високо ISO, което ви позволява да снимате при ниска осветеност, да кажем навън или в тъмно помещение. Но те са по-тежки, по-обемисти и със сигурност ще трябва да си вземете отделна чанта за тях, в която да ги държите. И го казвам това, защото много пъти съм виждал как мои приятели и познати си купуват такива фотоапарати, носят ги няколко пъти с тях, снимат и след това фотоапарата започва да събира прах на някой шкаф или прибран някъде, просто защото е твърде тежък, за да се носи навсякъде. Като говорим за покупки, помислете и за аксесуарите, а именно, когато си купите фотоапарат, най-вероятно ще искате да си купите и чанта, в която да го държите. Цените на хубави чанти започват от 30-40-50 лева и спокойно могат да стигнат и да задминат 300 лева за хубава чанта, раница на добра марка, в която да държите и защитавате своята техника. Също така за всеки един фотоапарат, без телефоните, трябва да вземете и memory карта, било то една или няколко. Техните цени спокойно могат да започнат от 20-30 лева и да стигнат до 200, например, за една наистина добра, бърза и голяма memory карта, с която може да снимате много време. Също така може да се наложи да купите и втори батерии, цените са им навсякъде между 40-50 лева чак до 200 лева, колкото е един акумулатор за автомобил, например. Също така може да се наложи да вземете комплекти за почистване или куп други неща, които да сложите пък в раницата. Помислете и за тези неща преди да направите своя бюджет за фотоапарат. И последно от мен бих искал да ви дам няколко насоки за фотоапарати, които
или влизат в категориите, които изброихме, или леко се доближават до тях, или се размиват измежду тях, няма значение. Няколко модела, които аз лично много харесвам и смятам, че са смислени фотоапарати. Имайте предвид, че почти всички са над 1000 лева. Първо, Canon PowerShot G5X. След това, Sony имат прекрасна серия RX100, от които има много, мисля, че са 5 поколения фотоапарати. Потърсете RX100 Mark 3, Mark 4 или Mark 5. Също така Sony Alpha 7 Mark 2, страхотен full frame, безогледален, има избор от много хубави обективи, малко по-висока цена, но е прекрасна картинка. Няма как да не спомена и Fuji X70, страхотен малък фотоапарат, Fuji X100F или предишния модел Fuji X100T, страхотни, просто страхотни. Един от тях също ме и накара да преразгледам виждането си за техниката и да си купя тези Fuji-та. Също така тези Fuji-та X-T2, прекрасни фотоапарати за много сериозна работа. Както и Canon 6D. Към момента на записване на това видео се очаква да излезе и наследника Canon 6D Mark II, което пък означава, че на самото 6D ще му падне цената и ще може да намерите full frame на Canon на изключително ниска цена. А с какъв фотоапарат снимате вие в момента? Или какъв фотоапарат сте си набелязали да си купите? Споделете това в коментарите под това видео. Поздрави и до скоро!